Здравейте, уважаеми зрители. Чакай, дадох ти възможност, защото си по-официален. Чакай малко. Да не кажем, защото ще се чудят защо ти... Аз ще кажа, много рядко си позволявам да отсъствам от това предаване. Да. За толкова години, откакто го водим, много малко съм отсъствал и ме е яд, че предния път съм отсъствал, да, когато Боби Борисов така е бил на гости. Да. Не само той, мани го него. Мани го него. Да. Смисъл, въпросът е кого беше довел. И да, после, като ми разказахте, умрях от тя. Това е положение. Умрях от тя. Надявай се днес. А сега е сам. Да. А сега е сам. Пак аз съм тук. Добре, защо на най-интересно ти нарочно го правиш? Най-интересно ти гости, които водиш, чакаш да ме няма и тогава ги водиш. Значи аз, между другото, за хората, които евентуално не знаят, беше една много красива девойка Анджела, която да, е инфлуенсър и така занимава с OnlyFans и други неща, много секси. Драго, целунах и... Ръка. Да. И аз само и казвам, Анджела тук има един много елегантен... Показва си почти всичко, да, не почти, което има. Всичко. Всичко. Чинчиплак се казва на родопски. Как? Гол гропал. Чинчиплак. Даже може да се абонираш. Нали, това сме си оговорили вече. Абонираш се да, и може значи, да взимаш още неща. Аз съм от хората, които гледат без пари. Не мога се абонирам все. И тогава в Телеграм групите ли си? Не. Той не знае за тях. Виж колко работи има изпуска. Има телеграм групи, в които хората пускат безплатен контент на голи мъже и жени. В смисъл, над 18 разбира се. Не мъжете малко ме загуби. Не бе, много. Можеш ли да избираш или те заливат директно? Не, всеки си след членува, в която искаш група. Аз членувам в група за жени само. Добре, после ще ме вкараш. Ще вкарам. Да. То само с покана се влиза там. Еми ето. Тя е много това популярна. Това е парламент. Ай, опитай ти да влезеш в парламента без да те е поканил. Няма как. Еми точно няма така. Как. Същата работа. Той не ме е канил никога, аз не съм бил там. И ти няма го каниш от телеграма. Чакай ме, нали преди малко каза, че ме поканиш? Сега изведнъж... Сега вече Сашо като направи така нещата, постави въпроса. Той вече не е парламентарист. Чакай така, малко, че... ти ли ми подлява да? Ти вече не си, какво ти поканиш? Още малко е. Как да не съм? Е, официално се водиш, да. Ма официално сега ще изберат новите, а пак старите, не знам какво ще стане. Ще видим. Да. Айде, да видим дали няма да си в водач на евролистата. С този костюм, за кой мислиш, че са е барно? Да? Да не е бил на фотосесия за... Чакай, сега ще почна да пишат Ита не изкара водачите на евролистата. При теб как вървят нещата? Старите, новите? Добре върват, всичко е прекрасно. В смисъл, запълва се, празно няма, нали така? Не. Идват нови попълнения винаги. Да. Няма, винаги ще има хляб в това нещо. Да, винаги. Да. Но... То деца вика има от зората на човечеството, така че това си е нещо. Но много което... интересно по принцип, наистина. Добре, аз се чудя и хора. Говорим примерно за въпросната Анджела от минал път. Не съм бил тук, не знам. Разказаха ми, че те го прави, защото е имала много тежка съдба. Мисъл, не е. Да, не го прави, не го прави от любов към това. Да си показва всичко без дрехи. Не го прави от любов към секса, евентуално. Основното, което разбрах аз е, че тя просто, понеже толкова е изпадала, даже крадяла е до такава степен, че сега иска да се подсигури абсолютно. Иска всичко да, възможно да направи, да е абсолютно сигурна. Но доколкото разбрах, тя има съвсем нормални желания и мечти, каквито имат почти всяка нормална жена. Сега, пак да не стане философски, защото съм приготвил едно забавно видео, забелязал съм. Сега аз, примерно, не съм имал чак толкова тежко детство като Анджела, дето е спала на улицата, но сме били изключително бедни. Нали? Отрасъл съм в Люлин, в много бедно семейство. И на мен също мисля загнездило едно такова в главата, че не трябва постоянно да работя, не трябва да оставам без пари, защото не искам да ми случат тия неща, които съм преживял. За всички е така. За всички е така. Тоест, ако отраснеш много-много бедно и с много-много трудности, при нас никога през живота си не съм имал колело, нали, такива скъпи шоколади не съм ял никога, нали, то ми е останало в съзнанието, че аз трябва да работя и трябва да се подсигурам. И когато имаш още по-тежък живот, тия хора са готови на всичко само за да не се върнат там, където са били. Може би доста, доста травмирани хора сме всъщност излезли от тази беднотия. Да, не, въпросът е ти срещата с тези хора, с такива хора. Не говоря само за нея. Не съм говоря за всички, които си ни представят до момента. Това не те ли травмира по някакъв начин? Ами не ме травмира, защото всички сме травмирани. Аз също съм травмиран по някакви причини. Въпросът е според мен от тия травми, които имаме, от какво семейство си израсъл и какво възпитание са ти дали. Защото при Анджела не е имала семейство. Един родител е оставил,
майка е била пияница и така, да, или баща да, е бил алкохолик и така, да. Ужас. При Влади, който представяхме, който е ходил да проституира 15 години по да. Чужбина, той е бил в също много тежко семейство, пак малтретиран и така нататък. Нали, ако отраснеш от, в добро семейство, въпреки бедността, може да, да направиш нещо наистина стойностно. Но ако не видиш добрия пример в живота, се случват тези неща, които се случват и на следващото видео, което днес ще представиме, която отново е имала много неприятна съдба, за която говориме, и е тръгнала по този път, по който сега ще видим. Нека да я видим. Мери, какво става, бе? Много се вълнувала. Даже малко ме и срам. Аз бях във връзка и се разделям. При мен малко е скучен живот, а не е като в България. Сега, нали, смисъл, излизате на приятели. Еми, аз нали ти споделих? Още ли работиш същото? Е, все още. Все още работиш същата работа. Еми, да. Еми, човек, само то това ти е най-заплатеното. Да работиш на 30 лева, примерно, или евро там, както е 40, ти не можеш да си покриеш разходите. Хората питат каква е тая работа. Сладка работа. Ама, Мери, ти сега тая работа няма ли да изпираш вече да се връщаш в България да почваш нормална работа? Ами, не. Знаеш ли защо? Защото така, аз примерно с 1000 лева в България, ако живея примерно, аз няма да мога как да продължа напред и напред и да съм напред. Разбираш ли? Ти си буксуваш тези 1000 лева и в то смисъл, то не е една жена и доста неща трябва да се плаща. Нохти, коса, подружка. Чакай, 1000 лева, това е минималната заплата. Ти ще се постараш да взимаш повече. Минималната... И как ще взимам повече? Къде ще взимам повече? Само това ми е най-повече. Смисъл, само тук мога да, смисъл, дори да съм в България, пак ще ги правя много парите, разбираш ли? Ама ти на ден да взимаш 400-300 евро, кой ти ги дава? Колко? Кой ти ги дава? 300-400 за максимално час и половина ги взимам тези пари. Ти каза, че в момента предвидяваш някаква раздяла, нали така? Да. Добре, гаджето ти, с което сега сте се разделили, с което си била, как реагира на цялата тази твоя работа? Еми, как да реагира? Но, имаш един момент, ми каза, че това не е нормално, аз като го гледам за него, не е проблем с това. Не мой проблем, че се снушаваш и с други. Не. Ще ти задам един въпрос, надявам се да отговориш на него. Добре. Грубо, не говориме. Грубо, колко пари на месец изкарваш, ама грубо така, средна цена? 4500. В България са около 9000 на месец. 9000 лева докарваш, 4500 евро. Да. Добре бе, ама ако не изкарваш 9000 лева, а изкарваш тук в България 2000 лева, ама... не се събличаш, примерно, гола, няма ли да ти е по-добре? Не. Не? Не, аз съм дошла с цел. Дошла съм тук, защото когато си е в евро, в България ги обръща са повече парите. Така е. Дошла съм и заради книжка за кола, защото искам да карам. А в България не е възможно да стане, защото нямам образованието за да взема тази книжка. Пак тук не ти иска никой диплома за образование и ти дава така книжка. Само трябва да имаш пари, нали, да си плащаш изпитите. Кой клас си учила? Еми е. До седми, защото аз бях много малтратирана от децата. Спомням си още от детската ми възраст, от детската градина до голема. Все съм била малтратирана, бита от момчета, от момичета. И разни глупости. Бях на психолог 2 години, защото си мислеха, че ще продължа да уча. Но аз категорично не. Казах на нашите да ме преместят в друго училище, ама те не искаха, защото трябва да плащат, нали, пътя до другото училище. То не е в моя град, на няколко километра. И в кой град си била в България?
Град Пирдоп. Пирдоп. И след като и ти напусна училище след седми клас, напусна училище. Mm-hmm. И после? Напуснах училище и там имах една връзка две годишна само по телефон. Така продължих една друга връзка с момче. Заживях с него две години. После разделихме, после върнах в България. Продължих в България 2-3 години. И накрая съм тук в Италия. И накрая пак ще си сменявам живота, смисъл, ще сменявам дестинацията, ама със сигурност няма да сменя все още начина, по който живея. Хората питат с колко мъже си спала. Ако говорим за миналото, съм много. Не съм човек, който да лъжа. И не съм от този тип и не ми харесва да лъжа хората. Значи извода е, че тя е отишла там да се съблича гола. Това и е целта. Защото тя си го каза. Вижте, я каза няколко интересни неща, които в мене абсолютно са бият едно с друго. Тук няма да се върне в България, защото с 1000 лева на месец ще тъпче на едно място. Тя не си дава сметка, че там с 9000 лева на месец пак тъпче на едно място. Защото нищо не й носят тия пари. Не й носят нито удоволствие, нито щастие. Тя нито е по-щастлива. Нищо. Да изкарам книжка. Затова ли е цялата работа? Да изкарам книжка. Вместо да завърша един клас отгоре за основното си образование и да изкара книжка в България, кое й пречи да учи? Айде, преди казва, че са й пречили съучениците, децата била малтретирана. Сега нищо не й пречи да завърши едно вечерно училище. Нищо. Има една мисъл, която е малко просташка, но ще я кажа. Един мъж никога не може да се върне назад в секса и една жена никога не може да се върне назад в начина си на живот и в стандарта. Което означава, че ти ако си правил много извратен секс, не можеш вече да правиш някакъв обикновен, защото ти е скучен. Една жена, ако е свикнала да си купува много дрехи, да си купува, да си се глези и така нататък, тя не може да се върне назад тук с 1000 лева да мизерства и да не си купува дрешки, чакай, парцалки и така нататък. Няма да мизерства с 1000, защо трябва да мизерства? Това, че на дрешката ти не пише нещо елитно, което всички го знаят, цял свят го знае, не те прави по-малко стойностен. Ти можеш да облечеш една дрешка, на която няма никакъв надпис, която е шита в България, не струва толкова много пари. Не е въпрос в дрехите. Абсолютно е въпрос в дрехите. Ма тя тъпче на едно място, бе, човек. Тя тъпче на едно място. Това, че тъпче в по-луксозни обувки, с по-луксозни токчета тъпче на едно място, тя тъпче. По принцип трябва да си малко по-развит ментално, за да не ти правят впечатление дрехите и с какво си облечен. Когато си много ниско в менталното ниво, теб ти интересуват дрехите, защото те така показваш стил и класа в твоите разбирания и си над останалите. Ти по някакъв начин трябва да изпъкнеш над останалите, а освен с дрехи, тя няма с какво друго да изпъкне и с начин на живота. С предишната гостенка, когато говорим, тя каза, че иска да събере определена сума пари, след това да отиде на едно място, където не я познават и да започне обикновен живот. Според тебе, в контекста на това, което казаше, може ли или пак се върне към същото? Могат ли въобще, защото според мен наистина си го представят това, че ще спечелят определени пари, ще отидат на място, където не ги познават и ще си живеят всъщност, нормалния живот. Това е една живот. Спирала, която се върти постоянно. Върти, няма излизане. Имахме една наша позната преди около година и половина-две, която работеше в Швейцария, сходна работа на тази, която Мери работи. Да. И беше дошла тук в България и там с двама-трима приятели просто бяхме говорили. Така ни се затекоха пътищата просто. Нали, нищо просташко, така случайно. И да не кажеш, там сме ходили на проститутки. Не, така не се стекоха нещата. И момичето искаше да започне нов живот. И вика, не искам да се връщам повече в Швейцария. И този мой приятел, тъй като тя работи в Швейцария, знае перфектен немски език. И той вика, добре, с перфектен немски език ще ти помогна, ще ти намеря работа, ще си тъпиш на краката и примерно и намери някаква работа от сорта, примерно на 3000 лева или нещо такова, да, в някакъв кол-център. Тя издържа точно около 10-12 дни, не стига, че го изложи, опетни му името, защото той гарантира за нея, защото тя е никоя без никакъв опит в тази сфера. Нали? Стана замина и си завърна в Швейцария и каза, това не е за мен, не ми трябва бързо, спешно в момента пари.
и няма как да ги изкарам тук парите. Тя се върна в Швейцария. Единството, което направи, беше да опетни името на момчето. Това го казвам, защото тези хора не можем да им се помогне на повечето хора, защото нямат никакво желание да им се помогне. Ако иска да им се помогне, те са в тази ситуация, искам да им се помогне, ти помагаш, тя след това просто превключва, все едно е шизофреник и казва: о, не, не мога да ставам от 8 до 8 да работя и като войник аз трябва да изкарам бързо парите и отново тръгва по стария път. Добре, тази въпросната дама ще изкара книжка. Окей, иска да има шофьорска книжка. Ще си плати курсовете, защото явно изкарва пари. Си плати, ще има книжка и след това тя какво каза? Няма да се върна в България, обаче няма да остана в Италия. Ще отида в някоя друга държава. Аз мисля, Драго, че ти разсъждаваш много като мъж и като много разумен човек. Аз разсъждавам, ако нещо ми се случва, аз анализирам това нещо, защо ми се случва, как ми се случва, аз къде съм и какво искам да ми се случи. Ма ти си мъж. Тя не иска нищо да ѝ се случи вече. Според мен не е това проблема. Не, сега ще обясня каква е ситуацията, защото ти явно не я разбираш. Сега, ти си мъж, нямаш гърди, нямаш хубава визия. Имам, вече почнаха дедешки такива. Така. Да. Когато си жена... Това значи нямам хубава визия. Нямам, има пред така сексуална да искат много хора. Задълбаваш още по-надолу. Още по-надолу задълбаваш. Саша, спаси ме малко, бе. Какво да те спася? Нямам визия, нямам сексуална визия. Драго, приеми го. Ето ще те. Приеми го. Така, исках да кажа следното. Не съм па чак толкова грозен. Не си бе симпатяга си, даже си имаш жена. Мама каза, че съм много хубав. Ама и жена ти го казва. Добре. Жена ма много симпатична, много хубава. Абсолютно. Така е, направо да се чудиш какво прави с него. Да, то по това се познава. С каква жена си, по това се познава какво, какъв точно мъж така си. Което означава, че е добър избор е направила. Ако трябва да сме честни. Така е. Тя си имала гадже ето една година, който не е имал проблем с цялата работа. Много мъже не могат да си хванат жени и когато си хванат някоя симпатична и готина жена, те са готови да преглътнат цялата нейна история и си затворят очите. Аз съм сигурен, че Мери в един момент ще си намери, ако не богат човек, поне на средното ниво и може би малко над средното ниво с нейната визия и нейните умения в леглото, на който няма да му е проблем какво е правила. Тя ще затвори очите и нейният живот може би в един момент ще бъде даже по-добър и от твоя, Драго, където си се бъхти от цял живот и го казвам без ирония. Не съм убеден. Защото жените, аз съм убеден, не защото повечето жени обикновено са на гъждачки. И те търсят удобен мъж. И тя ще си намери удобния мъж. Няма как живота на един ти как го нарече? Ментално ограничен човек да е по-добър от живота. Не говорим за моя. Не, това е чисто субективно. То, човека, не, да, нали знаеш? Не, бе, човек. Не може, ти нямаш... Няма, не може. Може. Аз съм значи, на другото ти не можеш мнение. Без ценности. Можеш. Не можеш. Можеш. Каквото и да правиш, когото и да срещнеш, в един момент ще дойде време, в който този човек ще открие, че ти нямаш никакви ценности. Той няма защо да стои с тебе. Дори да е решил да загърби цялото минало. Драго, тръгнахме много на високо вече. Става въпрос за конкретния случай. Според мен трябва да разсъждаваме върху това. Конкретния случай жената ще стане шофьор. Въпросът е... Мери, мисля, че много добре ще се оправи в живота. И пак казвам, това, че ти си ментално много по-напред в нещата. Примерно, ако ще имаш висше образование, работиш стойност на работа и наистина си много напред така в йерархията, ако можем така да го кажем, не означава, че ти си щастлив човек, защото много малко мъже правят редовен секс. Отново опираме до това. Много малко мъже правят редовен секс. Повечето мъже не правят редовен. И когато някоя мацка, защото Мери е симпатично момиче, със сигурен съм с завидни умения в леглото, сигурен съм, че може да се грижи, може да те манипулира много добре, нали, има всичките тези неща, които да те накара да се почувстваш специален, защото до този момент, първо последните години, нито една жена не те кара да се чувстваш специален. Тогава ти загърваш всичките тези неща и се опитваш да дадеш на Мери живот и да бъдеш нейния спасител и да й даваш повече. Да, обаче това е, то затова се казва почасово. Тя не може през цялото време, през целият остатък от живота или през тогава, тя да те държи в това положение. Тя ще те държи в това положение, ще те манипулира почасово, защото тя това може да прави.
Значи, кой е следващия? За да те манипулира през цялото време, те трябва да стои зад тебе. Да казва, дори да си най-големия смутаняк, тя да казва, ти си моя смутаняк. Да те подкрепя във всичко, което правиш. Тя това не го може. Тя може по-часово. Каквито и умения да има в леглото, след един час това се изпарява. Много по-часови момичета, с които съм снимал през годините, си хванаха много сериозни мъже. В момента по никакъв начин, гарантирам ти, на 1000% не работят по-часово. Подкрепят го, това е нейния мъж и дава всичко за нейния мъж. Поради една причина, да не се върне там, където е била Мери. И го кара да се чувства най-специалният мъж на света. Ама, това е манипулация. Това е когато осъзнаваш, че не искаш да се връщаш там. А тя не иска да се връща на другото. Все още не осъзнава. Тя не осъзнава, тя иска да е там. Все още. Мислиш, че в един момент тя ще преживее някакъв катаклизъм и ще каже това, което правя, не е хубаво, ще замене марковите дрехи с обикновени дрехи. Няма да ги замени с обикновени. Ще се намери стандарта. Ако ще се удари майчин инстинкт, ще каже по дяволите не мога да го, защото тия момичета, в смисъл, колкото и да са глупави, не са толкова тъпи. Те осъзнават, че са, поне осъзнават, че са на дъното. Осъзнават го, искат да се измъкнат оттам. И когато видят своето спасение в даден мъж, тя ще го грабне това спасение, защото вижда, че и мъжете като цяло не са стока. Поне тези, с които се среща. И когато види един читав, тя ще се хвърли за него и ще даде всичко от себе си. И ще си оправи пак живота. Докато ти, ако си на дъното, няма как се хванеш за някоя жена или за някой друг, а ще трябва стъпка по стъпка да си оправя живота много години. Що да не се хвана някоя ориентиерка? Ма хващал ли си така? Не. Еми, ясно съм. Добре, пак отидахме в дълбоките води. Благодарим ти наистина след всяко видео, дори най, как да кажем, с баналното, защото то е банално. Една жена, която прави разни неща, веднага от това произлиза разговор. Само накрая искам да те попитам, че не можа да си задам така и въпроса. Има ли въобще измъкване от това? Прилича ли много на хазарта? Можеш ли един ден да си кажеш, дори ти, както кажеш, намира си някакъв човек, който и пасва на това, което тя иска, но дали вътрешно успя да го преодолее това Абсолютно нещо? Абсолютно мисля, че има измъкване, но тя трябва да си извърви лошия път, по който е тръгнала. Много момичета, пак казвам, излязоха от този капан. Ти не можеш да седиш този капан до 50 годишна. От 40-те в един момент ги удрим, както казах преди малко, майчинския инстинкт. Искат някакви други неща. От години наред не са имали любов. Искат вече някой да им каже и на това момиче, обичам те, нали? И тя почва вече малко да й се пречупва мозъка. Не знам когато заживее с този мъж, доколко ще му е вярна. Значи пак няма отговор. Добре, благодарим защото ти. Има винаги по-богат от тебе. Да. И по-можещ. Винаги. В някои за можещ от тебе, да, от мене не. Завършваме оптимистично за Боби и песимистично за нас. Другия път пак няма дойде. Не знам, 4 пъти ме обиде. Казах ти, че имаш прекрасна жена, че добър избор да, е направила тя. Да, ти кажи, че имаме много хубави деца. Мисля, за мене нищо не каза. Ти си грозен, ти си... Виж сега, те са оценка. Жената и децата са оценка за какъв можеш. Си ти. Драго, така, че... благодаря ти цяла България, че гласува против хазарта, ти направи нещо велико за тази държава. Айде, завършваме положително.